Казвам се Петя Борисова, на 18 години и тренирам художествена гимнастика в националния отбор. Когато бях на 9 години, понеже майка ми работеше на две работи и нямаше кой да ме гледа, и реши да ме запише в един салон на училищен, който тренираше 2 пъти в седмицата за по час и половина. И аз така тръгнах, да ходя на художествена гимнастика, но всъщност залата беше висока колкото една стая. И де-факто нищо не сме правили, било е по-скоро аматьорски, И за мой късмет, след година и половина-две, треньорката реши да се преместим в клуб Академик, където каза, че залата е висока и ще може да тренираме спокойно. И се преместихме, тогава вече бях на 11 години, но госпожата се разболя и ни остави на президента на клуба Мариета Дукова, която всъщност успя да ме вземе при нея. И всъщност тогава видях какво е истинската художествена гимнастика и как аз на 11 години нищо не мога. И ако искам да продължа, трябва да започна от нулата. Тогава вече бях първа година девойки старша, когато другите деца вече са играли на милион състезания. Они имат вече история за себе си, само аз те първо трябваше да почна, ако искам наистина да продължа. Беше ми много трудно, всички ми казваха да се откажа, че няма да успея, защото на 11 години и половина е много късно да почнеш художествена гимнастика и то от нулата, да почнеш да развиваш качества с уредите. Това е много трудно, понеже лента, бухалки, топка, обръч, това всичкото много време изисква, за да се научат. Обаче аз казах, не искам да пробвам, харесвам и това, виждам, че мога, знам, че ми е по-трудно и наистина полагах огромни усилия. Никой наистина не вярваше и аз също до някаква степен не си вярвах, но просто имах коража да продължа и продължих. Тренирах пак така, госпожата ми викаше, може би повече, но аз от само себе си започнах да ходя все по-често и по-често. И когато можех, винаги отивах примерно 2-3 часа по-рано. И така в един момент започнах да тренирам по 6-7 часа. И тя ме включи в естетическата гимнастика, за да може да по-бързо да се развия, по-бързо да наваксам това, което другите деца са имали. И така тренирах художествена и естетическа гимнастика до късно вечер. И така в един момент, 2 години подред ме пускаше в Б категория. Първата година бях 23-та, после първа станах и реши да ме пусне в националния отбор за тестовете, където аз неочаквано станах трета след Боряна Калейн и Катерина Маринова. И както се радвах, така и също бях много тъжна, защото след месец и половина трябваше да играя 4 реда, а аз нямах 2. И това всичкото трябваше да го наваксам толкова бързо. Обаче някак си се справих. Но с треньорката, понеже малко, и аз признавам, че съм малко по-труден характер, но и тя така също изискваше много от мен. И понеже аз съм перфекционист и много се ядосвам на себе си, когато не направя нещо. И така имахме много кръвги, започнахме да имаме. И въпреки това продължих и много я уважавам, защото тя ми даде основата на гимнастиката и ако не беше, аз никога нямаше да мога да продължа. Тя започна с мен от нулата, на 11 години и половина. Това беше единствената тренировка, която според мен щеше да ме вземе защото тя наистина видя в мен огромен талант и в ден днешен съм и благодарна. На мен също ми беше много тъжно, просто аз исках да вървя нагоре и виждам, че тя също не успява да се справи с мен, Аз също не успявам да й оправдая очакванията и въобще да се справя с нея, Просто не се разбирахме и винаги ще съм благодарна. Наистина това е първата треньорка, която ме взе от нулата и видя в мен възможностите и наистина ми даде шанс да осъществя една мечта. След това се преместих при единствения мъж в България, Николай Боев, който вече ме тренира от година и половина. Сменихме съчетанията, започнахме нов стил, защото той все пак е мъж, има по-друго виждане за нещата и мисля, че с него доста добре се разбираме. И на мен много ми харесва. Беше предизвикателство за мен да тренирам при мъж, защото никой друг състезателка не тренира. И мисля, че доста добре се пасваме. Той в момента си направи клуб Авангард, за да може да си има собствен клуб. Реши, че той вече иска и в момента от тази 2017 година вече се водим към този клуб Авангард. Много се радвам, че съм част от националния отбор, защото мисля, че това за мен е пътя към мечтата ми и наистина мисля, че мога да успея да покажа, след като за толкова малко време съм
направила такива неща. Мисля, че има много голям потенциал да се развия. И мисля, че точно това е мястото, на което мога да направи точно с тези треньори. Госпожа Бранимира Маркова ми направи 4 нови съчетания. С нея много добре работим, много добре се разбираме, полека гледаме да напредваме, понеже аз в момента трябва да изработя нещата, нали, да ги доусъвършенствам, защото всичките са нови. Но много добре, наистина, мисля, че е идеално това, което в момента се случва. Винаги от малко още съм харесвала топка, т.е. когато съм почнала, просто не я чувствам. Винаги. Някак си като я играя и знам, че топката ще ми е в ръцете почти винаги. В смисъл, просто много я чувствам топката. Много ми харесва. Самата композиция, самата класика, която играя и това, че е класическа музика и мога да изразя само с на движение и всичко. И като цяло за това, че играя и топка на нея. За цяло на мен всичко ми беше много трудно и още не ми е много така да разбера кое е най-трудно, но може би за момента, може би бухалките от новите съчетания. Мисля, че са ми по-трудни, защото са и по-бързи и аз в темпо такова не съм играла, нали? Те искат да ме представят в 4 различни роли, затова да мога все пак да изляза и да се покажа, че не мога не само лирично, но и бързо и всякакъв вид и затова мисля, че те са ми за сега най-трудни. На съпътстващия турнир на Световната купа, тогава наистина се представих много добре, въпреки че имах и грешки, които можеше да избегна. Въпреки това, мисля, че доста прилично представяне направих. И за времето, което съм имала да се подготвя, мисля, че се справих. Тогава се класирах трета на бухалки и втора на... и втора на лента. Просто това, че играем с различни уреди, това, че децата са толкова гъвкави и примерно правят невиждани неща. Това не всеки човек може да го накараш, както примерно да тичаш, застани и тича. Всеки човек може да изтича, нали? Вярно, че едните са по-бързи, другите не. Но гимнастиката не всеки човек може да скочи. И наистина това много ме впечатли, страшно много. На такава възраст, като видях децата на моята възраст какво правят, просто всеки ден мотивацията ми беше по-голяма и по-голяма. И в един момент аз ги задминах, нали, моята конкуренция, която беше, нали, по-малко от клуба. И наистина много се радвам, че продължих, въпреки всички, че ми казаха да спрат. Сега сме от сутрин до вечерта. Имаме на обяд почивка и аз не съм прекарала толкова време в залата, колкото другите деца, че все още да ми писни и идвам с огромно желание да го практикувам. И мисля, че човек най-важно да има желание и амбиция да продължи, за да може да наистина да покаже от себе си. Ако не го прави нещо с желание, тогава няма наистина смисъл. Трябва наистина да го искаш и да си отдаден изцяло на 100%, за да постигнеш целта си. Гледах Олимпийските игри и наистина много се радвам, че Неви така добре се представи. Страшно много палци стискахме, защото знам на нея колко е било трудно и как тя наистина от много малка, въпреки това, че са й казвали, че няма да се получи така, тя просто е продължила. И това, което е направила до момента, че е най-добрата в момента българска гимнастичка, наистина е огромен успех. Аз си се възхищавам и винаги на тренировка я гледам, когато аз имам някакъв проблем и не знам как да се справя с него. Винаги поглеждам към нея, защото просто тя толкова добре умее да се справи и просто наистина е борец от всякъде. Наистина е много добър пример за всички ни. И мисля, че с право е капитан на отбора и може просто само от нея да взимаме и да гледаме. Ние сме си много добри приятелки, много добре се разбираме, всички се подкрепяме, когато имаме нещо, винаги си помагаме една на друга, винаги ако има нещо се питаме. Наистина много добре се чувствам с тях и мисля, че и те така. Тази година искам да успея да покажа в по-късен етап, защото в момента ще е рано, новите композиции, да покажа работата на треньорите, на това, че те в момента нямат
толкова големи очаквания от мен, просто защото нещата са нови, но за в бъдеще мисля, че мога да успея да много така вярват в мен и мисля, че много добре ще се получи. Мария Петрова. Много ми харесва просто начинът, по който играе. Самото излъчване, тя е създадена за това. Просто като гледаш клипчетата и в момента, ако излезе да изиграе, тя пак дори и в това време, според мен, би могла да бие някой от шампионките. Наистина е много добра, много ми харесва. А иначе от Русия и от днешните, може би Ана Кудрявцева. Това, че играе с такава лекота. Просто друга гимнастика играе. Не играе просто така някаква гимнастичка. Всичко се лее, всичко е толкова сладко, всичко е изпипано, всеки пръст, всеки падион, всичко. Аз уча в частно училище Увекент с стипендия, с една спортна програма, която е специално за спортисти и много добре, мисля, че училището много добре се отнася към мен, разбираме се, разбираме как да учим, какво трябва да направим, нали, за да се подготвим, защото тази година аз все пак съм абитюрентка последна година, имаме изпити и затова мисля, че трябва по-сериозно. Мисля, че в НСА ще продължа. В свободното си време се виждам с сестра ми, която е 6 години по-голяма от мен. Обичам много да рисувам, да излизам с приятели. Оставя и за това време. Всеки човек може да си намери време, стига да иска. Да, от малко бях в паралелка по рисуване и тогава много искаха в смисъл да продължа с рисуването, но някакси, въпреки че рисувах, не ми беше така при сърце да го правя. Пак го рисувам много, но много обичам, но някакси не мислех, че това ще е нещо, с което искам да занимавам, защото бях много активна и това да седя на едно място и просто да задвижи ръката, не ми се връзваше. Ден като не съм тренировка, естествено намирам нещо да погледна, нещо да видя за нея. Просто някакси толкова съм отдадена и толкова постоянно трябва някакси да имам нещо да гледам нещо или да кажа на някой нещо от гимнастика, за да не мога така един ден без да съм казала, мисля, че няма такова ден. И не знам, ако според да тренирам как ще го приема, но мисля, че това няма да е скоро. Когато човек наистина има желание и наистина има хъс, мотивация, кураж да продължи, може. Всичко е в главата на човека и всичко е това колко го иска наистина и дали го иска на 100%. Защото ако не е на 100%, няма как да се получат нещата. Всичко трябва да е на макс, всеки ден. И наистина ми е било страшно трудно и продължава да ми е много трудно в момента също, но няма да се предам в никакъв случай. Мечтата ми е да стана световна шампионка и да отида на Олимпийски игри. Дали ще са в Токио, дали ще са следващите, който когато издържи.